Здравейте, приятели! Нямам нова каска, това е каската на брат ми, защото с плитки и главата ми е огромна и моята каска не стиска. Тази каска е L размер и заради това съм с нея. И днес излязох да покажа брат. И ми е много скучно. И е много топло. Но няма проблем, приятели. Ако съм се навъртал, ако съм се огърбел, малко съм се понапел, ако съм се нажалел. Не съм аз, ако не съм предобрел, като макарон съм се изкривил. Дом Периньон и топ помпион са ръка за ръка с този стил. За силикон от миньон съм си заплатил. Гай си миш, че изпия силикона, гай си миш, че по мен се е появил фейса на тази шива на